За неправилна организация на движението на кръстовището до улица Братя Меладинови в Русе ни сигнализира бивши автоинструктор Петър Бъзовски. Той забелязал, че за идващите по улица Яребишна има задължителен знак само за завой наляво по Доростол. В същото време обаче шофьорите могат да продължат направо покрай училището в посока парка. Така се създава противоречие. От една страна задължително движение наляво, а от друга липса на знак, който да забранява движение направо. Светофара, който е поставен, е с основни светлини, нали, зелена, жълта и червена, което разрешава движението в трите посоки. В случая с задължителния знак, който е поставен само наляво, фактически се дава право да се продължи движението само наляво по Доростол, тъй като продължението на улицата до алея Възраждане няма забранителен знак, нали, само има задължителен оттатък. Много от хората нарушават това нещо. Всъщност те не нарушават. Те си продължават движението. Според Петър Бъзовски, ако трябва да спазват задължителния знак, на хората, които живеят в блок Марс, може да им се наложи да пообиколят квартала, за да стигнат до него. Те трябва да обиколят поне 1 километър, за да отидат до блока си. Тръгвайки под Ростол, трябва да намерят първата улица, по която да завият надясно, съответно да отият по алея Възраждане. За бившия инструктор решението е ясно. Поставяне на задължителен знак за движение направо и наляво. Значи знак Г3 трябва да се промени с знак Г5. Маркировката, тя ще се изтри след време и се сложи маркировка направо и наляво. Тъй като се минава покрай училище, може да се добави и знак от другата страна на улицата, който да заостря вниманието на шофьорите.